gledajte YouTube, gdje smo Dulje i Matija, vi gledajte Šadupane, jeze, dogodина направо трябва да бъдем и официалния панел, заедно с госта ни, който е дошъл тук, защото ние вече познахме двама от четирима. Не знам ние какво си прехвърлят там не короните. Аз не искаш. Как ще не искаш? Не, не искам. Да, ти трябва. Там много се карат. Ти трябва ходиш на капките да бъдеш хейтър. Извинявай, господин Халваджан, ще удобно ли? Фънки. Малко се смениме. Малко го смениме, да. Вече е време водещите да имат коса и да бъдат финни и елегантни. Верно е. Та, както бях тръгнал да казвам, ние вече познахме от 4 маски, сме познали 2. И това е Порцелана, Дара Екимова и малинката Lady B. Айде, довиждане. И точно заради това днес искам да ви представя нашия гост, който до година също с нас трябва да бъде панел на маскирания певец. И това е Пома така! Добре дошла, казваме на Дара Екимова или Порцелана. Здравей, Дарка. Здравей. Защото беше най-яката маска, пишна от всякъде, и елегантна, и нежна, и чуплива. Благодаря. И накрая ги разби с глас. Какво правиш? И пяна е хубаво, човек. Пяна е хубаво. Наистина, пяна е хубаво. Най-нежно беше, настръхвахме тук, не знам дали си ни гледала епизодите, обаче настръхваме на твоето пеене. Беше ли тя, че те познахме от началото? Кажете някой друг, кажете някой друг. Да. Приятел, че си не идваш тук, знаем, те виждали сме таки как ходиш и сме те слушали как пееш, и особено на наградите. Помниш, да, че пя пред нас е и така. Да, точно. На 359 и нямаш как да не те познаваме, но кажи ни някакви работи от там, моля се, кажи, разкажи нещо за това. Първо, добре заварила, момчета. Да, здравей. Казах, добре дошла. Да. Здравейте на хората, които ви гледат. Ами, какво да ви кажа, аз не мога да издавам много тайни. Моля, чакай. Можеш ме се притесняваш. Ако искаш да платиш глобата. Не. Виж, ти ще ги кажеш, ма ние няма да ги казваме на никой друг. Да. Смисъл, що си остава тук? Да, само тук си остава. Okay. Тук е така или 20. Тук е или 20 на хиляди човека. Да, най всичко е наред. Да. Кажи ми примерно за маските, как е? Твоята маска беше наистина най... така според мен беше най-неудобна. Но ти кажи как се чувстваш, защото първо... си бях друга маска предния сезон, примерно като гост. Да, бях гост като принцесата. Първо, маскирания певец е велико. Нали? Велико преживяване. И хората, които се грижат за теб, когато си участник. Всичко е страхотно. Наистина всичко е страхотно. Крият те, пазят те. Уникално преживяване и страхотни хора. Въобще това, което е създал Маги, е уникално и всеки си мечтае за това. Тоест, той буквално е създал едно огромно семейство, което... Говори за екипа на Гол. Да, всички се така подкрепят, всички супер лоялни хора, страхотни просто и то се усеща тая любов и емоция и съм щастлива, че бях Порцелана. Беше страхотна маска, много тежка. Да, това е искам да кажа, трудно ли беше това? 10 минути с двама души. 10 минути? С двама човека. Замисли се колко беше огромно това, което беше отстрани. Да, бе, човек. И то следователно не минава през всичко, нали? Сещаш, т.е. трябва да се облича на конкретни места. То тежи, не може един човек да го изнесе, защото ще потъне задната част. Беше много сложен Порцелана за носене, за обличане и всичко останало, но най-трудно беше пазенето на баланс. За мен, като излязна сцената. А тия неща бяха ли залепени? Да, това ще исках да те питам. Защото ми там гътна един път чайника. Е голяма работа сега. Как се почувства тогава? Много зле. Що? Между другото, много зле. Попречи ли ти това? Като... Еми, опитах се да не ме разсейва докато пея. Естествено, ама беше неприятно. Така чувствах се, сякаш съм щупила нещо мое. И то не е истински Порцелан сега. Истински Порцелан. Така ли? Истински Порцелан. Това, което аз исках да я питам, как ставаше хореографията в този костюм? Ако трябва да бъда честна, аз, тъй като както видяхте, имах много кратък престой в предаването. Но запомниш се. Кратък, но запомниш се. Да. Благодаря ти много и благодаря за хубавите думи. Така е, да. Наистина значат много за мен. Всъщност аз нямах хореография. Аз ще питам нещо. Гледай сега, ти беше отишла там, много ти се пееше или що не, примерно не си каза, като видя, че примерно почва да те познават, примерно Шаро Панел или някакви други, да изпееш нещо фалшиво и така да ги заблудиш. Можеш ли да спреш гората, аз съм разлист? Те да знам, това ми е много важно. Исках да покажа на хората какво мога. Нали? Да. И ние това си мислихме. Това беше моята стратегия. Затова бяхме между другото. Аз поне бях сигурен. Исках да наложа това, че можеш. Порцелана може да пее и че Порцелана харесва класиката, защото аз залагах на Billie Jean, Абба. Аз съм си носталгична и ако правя нещо, което не ми харесва, то ще личи още повече. Да. Тоест, предпочетох да истински да се забавлявам и да пея това, което обичам, за да може да усетят емоцията ми. Поне в това съм сигурна, че успях да постигна. Сори, ама точно заради това пък те познахме. Не знам дали срещаш какво казахме. Ами, си казахме, Дара си отиде там да си пее. И не искаше да се скриеш. Абе, майко си малко ми разкриваше физиката. Не, наистина, пеенето ти беше топ.
и си речеш, че си отишла да си пееш, заради това го казах и казахме няколко пъти в нашето предаване, че Порцелан отишъл да пее. Ти ще говориш с някой друг или ще участваш не, нас? Не, аз се консултирам. Човек получавам факт, се изчакли ме. Да, ето, сериоз? Да, бе, наистина, ето, и ти го чу, нали? Мисля, сега, че чу... каза да излезеш. Да. Каза да излезеш? Аз затръгна, добре, аз ще излезам, ще замахна малко. Аз оставам малко, когато си поговори. Еми, добре, ако позволихте да се върна, значи мисля, че е време да започнеш, защото нямам търпение да си обсъдим и да си кажеш ти твоите предположения, защото имаме награда. Имаме награда от Аратур, която е екскурзия в Египет за гостани. Човека познал най-много маски. Лъжите. Да, над три маски, ако познаеш, те пращаме в Египет. Ние сме да се обаждам, че Аратур. Ще пътувам. Значи ние сме познали две за сега. Аз една, Мати една. В момента имаме да познаваме четирима. На теб ще дадем още двама от другата група. О, добре. Да познаеш. От моята група. Които си сигурен. Да, добре, от твоята супер, група, която сигурна, ама да си ги виждала там някъде по караваните, или си ги чува. Между другото, искам да ви кажа, че ние неща, които аз и приятели ми гледаме в YouTube, са Лъчо и Тото. При Тото, само нещата на Да Studios и да. Давайте директно да преминаваме към маските, защото нямам търпение. Знам, че имаш много да кажеш. Така, отиваме към първата маска, която тази седмица беше самурая. Предния път самурая с помощта на маги. Мати каза, че е кой? Алекс Георгиев. Общо взето тримата казахме, че е Алекс. Алекс. Аз също смятам, че е Алекс. Защо? Единственото, което ме съмнява. Я подкрепи и това. Защото е очевидно, че самурая пее много. И единственото, което ме съмнява, е хрипа. Това, което... Някакси звучи се едно го само уморен, да, но мисля, че това е преправено. Заради, точно заради това хрип, май каза Алекс. А Алекс, всъщност, да, е популярен и с това, че аз даже май мисля, че живял в Англия или в чужбина. В Англия живял, в това помня аз мия сезон на гласа. И смятам, че е той, защото има много специфична техника на пеене и също така е много характерен гласа на самурая, тембъра на самурая е много характерен. Добре, а какъв сигурни ли сме, че е мъж? Аз съм категоричен, че това е мъж. Говори, говори в уважителна форма, да, на Марта Вачкова. Да, да ме каза, че е малък. Да, категорично. Човек. И Алекс е много, много възпитан, да, много прибран. Да. Много ми прилича на него. Да, а пък Славин, ако е Славин, да, може да е Славин, но Славин многократно вече се е сблъсквал с форматите. Да. Той беше и в X Factor. Да, така. И в, къде ли не беше? По-скоро смятам, че би говорил на ти. Славин също беше и гост. Кога? Миналата година. Миналия или по-миналия сезон? Беше Гарван. Миналия. Беше гост, да, като Гарван. Да, да. Спомним си. Беше гост, да, но не е бил участник. А ти си доказателство, че гост от миналия сезон може да участва в този сезон. Самураят е воин на честа. Той е готов да постигне всичко. Понякога е поемал по различни пътища, но в крайна сметка сега върви по пътя, за който винаги е мечтал. О, камон! Алекс е всъщност е тренирал футбол. Mm-hmm. И играл в Англия. Мисля, че е професионален. Аз съм Манчестър Юнайтед, да, бе хора, бе. Да. Манчестър Юнайтед, да, бе, да, човек. Да, абсолютно. Той е играл много сериозен футбол. Неведоми са пътищата самурайски. Понякога е поемал пора. Единството, което ме навежда това за Уилям Шекспир, е, че е Англия. Е, пак фалцет ли е? От тази серия, да, на лайв изпълненията му, да, на един от каверите пе One. А така започна това ли? Той, това му е много характерно. И по живи участие го прави, така започна и Valerie. One, two. Ари бе! Four. Не чухте ли? One, two, three, four. Това му е много характерно. Чакай, толкова си издаде. Той го прави несъзнателно, това е част. Чакай от... малко. Това е част от импровизациите му. Той, ако е на принципа на Дария е дошъл да пее и си пее така, иска да си покаже как си пее и какво прави на лайв и колко е добър, що не си го прави? Amy Winehouse, Великобритания, той, Манчестър Юнайтед. Не, много е добър. Нали? Това е Алекс. Чакай да видим предмет какъв. Пастели. За рисуване. Добре, бе, чакай с това рисуване и продължават да говорят за това рисуване. Ние сега говорим само за пеене и за Англия. Какво има Алекс с рисуване? Значи, изкарахме го футболист, няколко певец, цвята, художник. Няколко цвята, да. Обаче, знаете ли какво се сещам аз за Славин? На финала на X Factor, той не пяли с вокалиста на Rainbow. Rainbow какво е? Много цветове. И английска група. Искате ли ви пусна как пее тоя пич?
така. Аз обаче ще направя една друга връзка за Алекс Георгиев. Алекс Георгиев на един лайф беше изпял Stop Me на Дани Мери Уебер и Марк Ронсън. Марк Ронсън е писал Valerie на Еми Уайнхаус и е британски композитор. Той е британско-американски, нещо е такова. Добра лойка, добра лойка, да. Да гласуваме. Аз съм готов. Аз съм готов. Алекс Георгиев. Аз съм готова също, аз казвам Алекс Георгиев. Алекс Георгиев. Аз казвам Славин. Продължаваме нататък за следващия. Next. Така, следващия е... Перлата! Перлата! Аре сега перлата! Аз съм готова. И аз съм готов. Благодаря ти много. За нас беше удоволствие. Да, следващия. Приеди новите публики на перлата. Не знам дали изобщо трябва да ги гледаме. При положение ви, че вие сте толкова убедени. Така че кажете си кой е перлата вие. Лора Караджова. Лора Караджова. Искам да разбера Дара да ми каже защо е Лора Караджова, а защо не е. Аз ще кажа. Сега ще обясня. Защото, когато дойде първия лайв, когато се представиха всички маски, аз чух, че за перлата се казва следното нещо. Тя продължава делото на своите... На своя баща, на своите родители. На своите родители, да. Не беше точно названо баща на своите родители. На своя създател, его е. Другото, което е, аз познавам Лора и познавам движенията и на сцена. Перлата не се прикрива въобще. Перлата не играе. Маграм, въобще не е говорене, човек. Едно към едно, това, което е на сцена. Да. Тя не играе образ. Това е перлата. Да, много съм за вас с всичките тия работи, за най-много, най-вече с движенията и с това, дето казваш ти, че е хаотична. Но ще си кажа Маги и ще ви кажа що. Значи, Маги е участвала в първия сезон. Да. Така. Маги беше тук. И Маги, ако не си гледала епизода, в който Маги беше тук, и когато ти казах, че тя е перлата, искам да видиш как реагира Маги. И защо да не викнат Маги да е гост и... Да си участник, за да ги забуди още повече. Е, това ще бъде вече deep shit. И това тогава казвам, тогава казвам, че Маскиран певец не е великото предаване, а е най-великото предаване. То си е най-великото. Нали? Обаче това с преобличането ми е абсурдно. Що не? Е невъзможно. Що не? Имаш двама. Какво толкова? Сваряш костюма, който не е твоя, и отиваш си обличаш твоя костюм. Абе, само действията, само движенията, начина по който излиза първо на сцената. После се държи на сцената. Има едно, дето тялото и се чупи на 8. Да. Тя въобще, братле, не го приклива това. И тембъра също много. Жестовете, сърцете са и едно към едно. Само и вижте реакцията, когато приключи Алекс с коментара. Да. Беше... Помна го това. Беше... Да. То е несъзнателно. Разбираш ли? Да. Точно защото аз смятам, че перлата не се старае в играта. В актьорската игра, може да е стратегия това. Тя се издава, тя има много емоционални реакции, такива първоинстинктивни. Тя не е от хората, които се страхуват. Толкова силна светлина, че винаги може да превърне нощта в ден. Така вече години наред върви смело в мрака и дори го обича. А това за нощта? С килата. Но, с 100 кила те имаха едно много култово парче цяла нощ. Брат. Тук някой път се спомнява мрак, нощ, okay, нощта тогава, в ден. Добре, да, тук съм съгласен. Нека така, ги така, запалиме. Има някаква нотка маги. Има нотка маги. Чувам. С какво чуваш и ти? Маги да се прави на Лора, разбираш? Толкова си напред да е маги в това, че да се прави на Лора. Финални предположения. Дара, кой мислиш, че е перлата? Лора Караджова. Лора Караджова. Аз смятам, че е Маги Джанаваро. Това е за перлата. Продължаваме нататък с следващия. Следващия кой е? Камъкът. Камъкът! Камъкът. Добре, ти знаеш ли предположенията за камъка? Нямам никаква представа. След предметната улика, която даваха, аз вече мисля, че знам кой е. Уликите пускаме на камъка, ти нямаш никаква представа? Не, нямам никаква представа кой е. Не, все още пак ще си го смениш. Не, добре, и аз ще си го смена топ. Виж, ще ви кажа накрая. Аз ще кажа ни десетина човека в 10 епизода, а сега ви ще помня. Okay. И накрая, ако не е нито един от тях, вече наистина съм крайно разочарован. Да. Аз познавам Дичо и всъщност той така започна моята музикална кариера, като ми каза, че пея хубаво. Но камъка се държи сякаш излиза на участие, на лайф участие постоянно. Само по начина, по който държи стойката и играе с нея, прилича ми на Дичо. Аз имам един друг проблем, който е много сериозен. Танцува по начин, по който ние танцуваме на едно определено парче. Е, ще ти кажа, брат. Другото, което е две от парчетата са две супер емблематични парчета, които пускаме нон-стоп на участие.
и са... Едното е I'll Be There For You, което е от тоя лайф. Pretty Fly е от предния лайф. Да, по-предния. По-предния. Да, и двете парчета непрекъснато ги пускам. Кажи ми, кога последно на клуб си отишъл и си чул диджея да ти пусне такива мега нетипични парчета? Това означава, че той е бил или на наш лайф, знае много добре кой как се държи на сцена от Йони Лъчо и е тоя идиот. Давай бе, човек. Знае аз какво пускам. Обясни на Дара що за движението. Искам да обясниш на Дара за движението. Движенията са от парчето Але Але. От клипа на Але Але. Има едно скачане. Което означава, че това моде Ники Станоев. Спокойно. Нон-стоп по едно време идваше на наши партита, като правихме мъжки празници. И излизал на сцената с нас, неведнъж. Да. Дичо също е от това време обаче, в което и също идвал на лайфове. Такава музика и въобще и също идвал на лайфове. Емблематична за неговото поколение музика. Това, което казвате и двамата, е окей. Okay. Но аз ви дам още едно подобно предложение за някой близък човек до Скандал и до Da Studios, който също може да е там. Искам да стигнем до... предметната улика. До предметната улика искам да стигнем, за да ви го кажа тогава. Така че да чуем сега уликите. Камъкът има много спомени от детството. Бил е какъв ли не. Дори е бил момиче с руса коса, който се движи по различен начин. И сега да видим предметната улика. Донесоха предметната улика. И за това песен го изкарах, чухте ли? It's a pineapple, pineapple pen. На коя песен ти прилича първата песен на Папи Ханс? Пум, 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 пум. Писател? Писател ли? А, не бе! Пен, пайнапъл, апъл, пен. Пен, апъл, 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 пен. На кекс. Защо ще прави? Кекс, кекс, кекс. Папи не е толкова нисък. Как ще не е толкова нисък? Този човек си е висок, колкото ти е 2,75 метра. Или пък може да е с този камък малко да се наведеш. Аз казвам Ники Станоев. Ти казваш? Дичо. Ти казваш? Аз казвам Папи Ханс. Камъка е Папи Ханс. Втори тото Папи Шанс. Окей. Еми това е. Продължаваме нататък с Господицата, дами и господа. Където Bohemian Rhapsody. Смятайте каква смелост. Смелост е това, нали? Смелост е. Много е трудно. Коя ще го изпее това, кажи? Мислих си, че това е Рут. Обаче Рут има много personality. Тя е много... Тя е експресивна. Няма как да експресивна добре, е. Добре. А пък при Господицата си мисля, че сякаш някой, който не играе. Не играе много. Не мисля, че играе. Мисля, че Господицата си е Господицата. И показва истинската си същност на човека, който се крие отзад. Разбираш ли, не е като... Кой? Моля? Нищо. Аз си говоря с операторите. Понеже с режисьорката, редактора. Добре. Аз също мисля, че е. Верно ли? Да го кажа аз ли? Сантра! Айде! Аз предполагам това, че Сантра може би от втория лайф. Мати на втория лайф каза, че е Галя от Каризма. Какво мислиш ти? Не. Не? Не е Галя от Каризма. Добре. Особено когато я видях на живо. Само да ви обясня какво е в поведението и на последния лайф. Ме наведа на мисълта, че мога да е Сантра. Да го пуснем? Не. Не искам да го пускаме, защото искам да си го запазя за след това тя така или иначе продължава. Добре. И вече със следващия лайф, ако го видя пак, тогава ще ти го пусна и го покажа. И това е от капките, изпълнението. Добре. И с роклята. Добре. Имаше същото обрано леко поведение, ефирно, обаче е звяр като певец. Само да ти продължа. И действително има арогантността, премерената арогантност да изпее Бохемска рапсодия. Mm-hmm. Има още едно нещо, което се споменава не помня къде беше, записал съм си го в интернет или ние сме си го говорили тук, Мария Бакалова. Абсолютно. Не? Що? Тя въобще не е в България. Тя до сега снимаше филм в Венеция. И също с Господицата сме приятелки. Искам да ви кажа, че тя се държеше много добре с мен. И аз с нея. Ами да. Коя приятелка е твоя? Не, имам предвид, че Порцелан и Господицата бяха си дружки. Не се борехме една срещу друга. Забелязвала съм, че примерно при камъка го има това нещо. Той постоянно се бие с всички такъв... Лош камък. Не е като самурая, галантен, джентълмен, ами... Но пък при мен и Господицата при нас нямаше... Е камък, той е твърд такъв някакъв, да го знам. Значи това не мога да някой... То няма сърце, то камък. Добре. И всъщност Сантра ме познава от много
малка. Има и страхотен английски също така. Госпожицата е много модерна и актуална. Госпожицата всъщност не обича модерните неща, а предпочита по-старите. Ако можеше да избира, би работила в антиквариат или на битака. Аз мислех, че е някой. Мислех, че е на Гаярдо. Ама тя е малка човек, тя не... И какво от това? Обаче... Няма логиката да... Ама бяха това, казали... И какво от това? Ама бяха казали, че... че е много млада и има да пише... Mm-hmm. Че празна книга, има много да. Страници да пише. Is this just fantasy? Ох... Caught in a landslide, no escape from reality. Да, има тая предметна улика. От много малка госпожицата обича да слуша такава музика. Госпожицата обича, да обича да слуша такава обича да слуша такава музика. Обича да слуша музика на грамофон, да. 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 Такава да. Музика, виж кое изпълнява. Няма как да е тогава, да. Пинк Флойд. Пинк Флойд. Сантра. Прекрасно. Коя е госпожицата? Казвам Сантра. Сантра, Мати, ти казваш? Казвам Виктория Георгиева. Аз па казвам и на... Кажи го ти, защото... Гаярдо. А, така. Гаярдо. И на Гаярдо. Да не казвам другото червено. И така, еми това ли? Други има ли? На финала, без да пускаме другите, да. Имаш ли предположения, които искаш да. Направо да ти ги включиме? Кои други двама искаш да им кажеш? Кои така, са? Имам предположения за Габарко, носорога и прилепа. А, и за Зайка също. Зайка. Аз казвам Яна Маринова, той казва Мария Игнатова. Зайка, Мария Игнатова. Мария Игнатова. Категорично. Носорога. Казвам Миро. Миро. Така, и Габаркото? Габаркото ми е много сложен образ. Не знам какво. Но след това, което така ти потвърди, реши, ти си била срещу него и той е бил нисък много, тоя Габаркото. И Сашко ти казва, че е с нея на училище и е нисичка. Кога казваш ли, че е или не е? Крисия. И това бяха предположенията на Дара, да видим дали ще пращаме в Египет, дали някой от нас ще отиде в Египет. Вие не спирайте да коментирате отдолу под клипа, давайте вашите предположения, последвайте Дара навсякъде, очаквайте новите и песни. Ако искате да разберете къде може да се видим, ако въобще се виждаме тази година, но къде може Седим, да се видим, отидете в skandal.com на коня черта календар. А да. Ако искате яки тениски или яки шапки, може да идете в skandal.com на коня черта shop или на skandal.shop в Инстаграм. Ей, питам ви това, което ще ви питам всеки път. А именно, има ли хора, които са тук да се забавляват? А, не!